Така. Генерала да е тук, щаба до него. Пазете дистанция. Готови ли сте? Добър вечер на вас и на вашите зрители и слушатели. Имам обнародван днес, брой 28 държавен вестник, закона за мерките и действията по време на извънредно положение. За тези, които считат, че с няколко дни сме закъснели, макар че нашите мерки от февруари месец, виждате колко ваши колеги в Европа, в света ни дават за пример, че най-бързите, ефикасни, доказани мерки бяха направени в България. Много, много по-развити държави се лутаха, като седмици наред загубиха да обясняват как няма страшно и как в следващите дни, един-два дена, включително толкова развити държави, да не им казвам имената, в рамките на ден или два сменяха изцяло концепцията. Не мога да не спомена и държавите, които не се справиха с мигрантската вълна. В момента са изправени пред изключителни трудности. Ама трудности, ви казвам. Да не кажа и катастрофа. Защото трябва да се разселват мигрантите на териториите на тези страни, за да се спазват тези карантинни мерки. България продължава да има нула миграция. Услужливо го пропускат моите опоненти. Но един ден това ще бъде отчетено като много добре свършена работа. Едва от днес имаме закон. Освен това, когато се изготвят социални, финансови, икономически мерки за неопределен период от време, няма досега учен в света, който да каже месец, два, три година. Няма институт, който да каже има лекарство или ваксина. Няма един, който да се подпише под сигурността и гаранцията на бързия тест. Израелският премиер лично го попита в присъствието на още 6 премиери на Италия, Унгария, Полша, Чехия, Словакия. Защото всички сме убедени, че израелската медицина е напреднала медицина. И той каза, няма бърз тест сигурен. Нашите лаборатории, нашите институти в Израел считат, че по-рано от 8-9 седмици няма да могат и те да създадат. Затова да отговоря на въпроса за бързите тестове. Той е много ясен и категоричен. Вчера Европейската комисия прави обща поръчка за бързи тестове. Ние сме заявили 1 милион. Аз истински вярвам, че моите колеги в Брюксел, комисарите и експертите, които работят за най-големия пазар Европейския съюз, ще купят и ще предоставят най-доброто, което има. За да спреме да се изпитваме кой тест на коя организация, на коя фирма е по-добър, по-сигурен или по-качествен. Мисля, че това е едно добро соломоновско решение. Всички ние в Европейския съюз ще купиме едни и същи тестове, които комисията ще закупи и ще предостави. Разбира се, цялата световна индустрия в момента се пренастройва, за да произвежда това, което ние започнахме преди две седмици. Облекла, маски. Между другото, днеска, и аз съм убеден, тъй като имаме изключително мощен
и IT сектор, автомобилен клъстър, че в рамките на 7-8 седмици, според тях, ние ще можем да си произвеждаме и апарати за обдишване и такива, така наречените респиратори. По същия начин съм убеден, че разсъждават и колегите в света. Така че, заварвайки ни това, никой не можеше, и не, сами виждате, днеска Олимпиада, която за първи път в мирно време се отлага Олимпиада. На всички, които подценяваха тази пандемия, за разлика от нас, шегуваха се с тази пандемия, подиграваха ни се с тази пандемия, живота им поднася всеки ден потвърждение. Румънският президент издаде заповед армията да излезе и да контролира всичко, което не отива на работа или до хранителен магазин и аптека. Полският премиер, австрийският канцлер, една по една, Холандия мисля, че. И никой не спори за правомощие. Защото ние сме в война и най-доброто и бързо решение е да се помага. Ние още не го правим. Именно за да се спасим от критики или внушения и претоварваме състава на жандармерията и полицията по един брутален начин. В този дъжд и сняг те са навън. И аз съм убеден, че самите военни, познавайки тяхната доблест и чест, самите те ще попитат, а защо не ни използват? Да помогнем на нашите колеги. Се бориме в момента за България, за народа си. Ние, като правителство, и аз самия се ръководиме от следното правило. Да спасиме живота на възрастните, и да осигуриме работата на младите. Има една, понеже тук са докторите, артерия се нарича. По нея в момента тече живота на страната, стопанско и икономически. Затова ние толкова ревниво пазиме да могат хората да отиват и да не затворят предприятията в огромната си част. Просто става ми дори криво, защото има неща, с които да, смутавчински всички се шегуваме, четеме във Фейсбук, толкова забавни неща има. Но когато говорим сериозно, трябва да предприемем мерките сериозно. И ние ги правиме с убеждението, че като ги отправяме, всеки един човек, замислийки си, гледайки какво става по света, ще ги приеме, защото всички така правят и то е правилно. Единственото доказано, повтарям, е разстоянието, социалната изолация, така наречено. Единствено. Доказано до този момент. Затова създадохме КПП-тата. Представете си град като София, като Пловдив, като Варна, особено големите градове, където идват работници и от други населени места. Затова издадохме декларациите. Представете си, и това КПП не е излизане от държавна граница или влизане. Защото тогава всеки един автомобил, за тези, които обичат да се шегуват, трябва да бъде спрян. С айпада да проверят адресната му регистрация, работното му място, кои се возят в автомобила, точно къде отива. И това за един автомобил ще е 5-10 минути. А представете си това да го направиме, за да угодиме на тези шегаджиите, които много, как обиколили, примерно, даден пост. Или как можело, или как били недостатъчно стриктни полицаи. Стриктността е да въведеме, както се влиза и излиза на аерогара София, когато отидете за чужбина. Колко време ще дойдете на работа? Ми те в 5 часа няма да последния автомобил да е влезал, за да работи. И затова съзнанието, самосъзнанието, самодисциплината, контрола на нацията е важен в случая. За да може автомобил като мине, човека е подготвен, показва лична карта, показва декларацията, полицая му казва минави. Ти ако искаш да го излъжеш, си изкараш на ксерош и го излъжеш, ма лъжеш себе си, лъжеш близките, лъжеш хората.
И ставаш преносител на зараза. Следващата тема, много, професор, искам ясно да се произнесете вие, защото когато дойде време да плащаме в бюджета, ние плащаме за 360 болници. Нали така? За 360 болници. И някой доктор да каже, че капацитет на болници е изчерпан, това е, меко казано, несериозно. 360 болници имаме в страната. Не знам колко санаториум. Софийската, Пловдивската зала са заредени с легла. Не дай Боже да се стига до такава пандемия. Защо се създава такава паника? И всяка болница, министърът на здравето издаде заповед, мисля, трябва да си има и отделение. Ако някоя болница се чувства претоварена с 10 или 15 пациента, защото до сега са около 30 хоспитализирани или лежат в болница, претоварен. Сега като почнем на края на месеца да плащаме заплатите по 1000 лева отгоре, да не стане, че са малко. Нека се уважаваме. Ние като нация в момента трябва да сме като юмрук свити, за да успеем. Иначе няма как да се успее. Ще прочета само няколко от големите числа. След това, ако има въпроси по отделните раздели, съответно пък министрите и вицепремиера ще отговорят. Накрая щаба ще си даде редовния брифинг, за да не разкарваме журналисти, вашите колеги от ВМА. Мисля, че сте съгласни с тази мярка. Първата. Правителството отделя 500 млн лв. За увеличените разходи за заплащане за системите на Министерството на здравето, Министерството на отбраната и Министерството на вътрешните работи. 500 млн. По мерки по отношение на бизнеса и заетостта. 4,5 млрд. Ресурс мобилизира правителството. В това число капитализираме Българската банка за развитие. Заделени са 500 млн, които на практика служат за гаранции на бизнеса да вземат капитали в размер на 2,5 млрд. Ние гарантираме тези кредити с тези 500 млрд на банките. 200 млн са насочени към възможности за безлихвени потребителски кредити до 1500 лева на лица, които са в неплатен отпуск при запазване на трудовите правоотношения. Разходи за изплащане на помощи за запазване на работните места в засегнатите сектори, схемата 60-40, 60 държавата, 40 работодателя, ако не уволняват работници. Които мисля, че ще надминат 1 млрд. Отлагаме на плащане на данъци до 30 юни, а това в хазната прави по-малко над 600 млн. Отлагането на плащане на данъци. За да останат в хората до тогава и в бизнес. И последното утре на Министерски съвет ще гласуваме близо 50 млн. Както правим всеки Великден и всяка Коледа. За най-нуждаещите се пенсионери. Тъй като има много детайли и сигурно ще имате въпроси, а не искам да го превръщам моето изказване в монолог. Камен Донев със сигурност и Мариус Куркински са по-добри от мене. Затова давам възможност да запитате и колегите. Или ако, разбира се, имате и към мен въпрос, с най-голямо удоволствие. Ще създадете ли специален икономически съвет,
освен тези мерки, които обявявате, за да работят и върху някакви други предложения? Имате ли идея, кои да бъдат те? И още един въпрос, господин Борисов. Много ясно наблегнахте на бързите тестове и отношението ви към тях. Но днес чухме изявление, което просто беше пледуария в защита на тези тестове. Дали за това не стоят някакви други интереси? Имате ли информация за това? Така. Не 100, не 1000. Цялата ми лична и на колегите ми убеденост е, че щаба, който функционира в лицето на всичките тези хора, се справя отлично. Справя се перфектно. Нямам една забележка към тях, а мисля, че и обществото, българския народ, винаги когато почне за някой да пуска вицове или шеги, обикновено, той е значим човек. Щом толкова шеги с професор Мутафчийски има и с неговите колеги, значи най-малкото са взели вниманието на хората. Аз мисля, че те са го взели и с доверието, което всяка сутрин и всяка вечера и през другото време отделят за... Тото освен в щаба, те и ръководят. Един е военно-медицинска, другия рези, национален консултант. Хора с работа. Защо беше наложено? Или това е... Защо създадохме този съвет? Този съвет в лицето на професор Костов е като един помощен орган, мозъчен тръст, или да го кажа по-простичко да ме разберете. Ако докторите и лекарите спорят по дадена тема, по-добре да спорят тук в Министерски съвет, отколко през студията на телевизии, радиа и сайта. Защото всеки професор, всеки учен, всеки адвокат, ако щете и всеки спортист, си е сам за себе си. Най-прав винаги. Ма между другото, и това и между политиците. Всеки от нас мисли, че неговото е най-правилно. Дали е така, е друг въпрос. Но така мислиме. Или в един момент, ако трябва да спориме дали на Меси или на Роналдо е по-правилна играта, и ако тук са спортните коментатори, ще гледате какво ще стане. Да, има спор по тестовете. Ма нека ги водиме тук. Нека след това ще ги свържа с експертите в Европейската комисия. Нека да видим общото колективно решение. Нека да видим и в Штатите какво ще направят. Какво правят в Китай. На кое се позовават. Просто, вижте, ние малко като по-малки, но затова и по-бързи стартирахме доста процедури. По-рано. Цялата икономика на света се претрансформира в момента. Защото, повтарям, и затова моля най-сериозно да се отнасяте към изолацията. Защото ни остава още една мярка. Да кажем, възрастните хора няма да излизат от къщи. Остава ни и тази мярка. Затова аз истински се обръщам толкова пъти. Не само аз, щаба, колко публични лица с обществено доверие. За да не спре работата. Да, тя няма да е така печеливша, тя няма да дава такъв брутен вътрешен продукт. Но ние, ако това продължи и след 30 юни, постъпленията в бюджета идват от данъци, от такси, от акцизи. Когато при това ниско потребление, при тези харчове, които виждате 4,5 милиарда, и това е нещо, което всеки ден ще се трансформира. Аз сутринта чух един бизнесмен от Банско с мебелен цех, накарах министър Ананиев да го издири, лично да му каже до кога, как. Всяка една фирма, всеки един бизнес, през Министерство на икономиката, през всички останали, ние трябва да го гледаме като писано яйце. Да оживее, да оцелее, за да може да порасне и създаде. Казват, какво ще стане сега с туризма? Първо, нека да кажем. Зимният туризъм, по принцип, около 15-20 март приключва. Сиреч, големите пари от Коледи, Нови години, помните ли ки бяха цените на кувертите? Извинявайте. Сиреч, те мазника имат. Да, не можаха последната седмица или две, сняг има, не могат да го ползват. Аз се отнасям с разбиране към тях. Тук въпрос идва, какво ще правим с летния туризъм? И действително,
Знаете, то е зимния сезонен, освобождават се много работници, те отиват на морето. И тук имаме седмици време да мислиме заедно с всички, отговарям ти вече на въпроса, с съсловията. Защото те един по един всички браншове, нали, заявяват заявки. В същото време проверете по колко са спестяванията на граждани и фирми в банките. Те са огромни милиарди. Колко са на каса парите на фирмите. Милиарди, говорим. Нека не се подаваме на паниката за 2-3 дена, дайте да видим какво има да го похарчим. Ето 4,5 милиарда, те ще изтечат, ще видите колко бързо. Схемата на 60 на 40 ще глътне огромни пари. При това натоварване на лекари, армия, полиция, резиита, сега ще натовариме с новите мерки и социалните, още по-тежко. И засякъде ще трябва допълнително възнаграждение, допълнителен труд да се плати. Те много бързо ще излезат парите. Ние не сме нито немската, нито френската, нито американската икономика. Да, ако трябва и дълг ще направим. Но дълга трябва да дойде вследствие, когато сме похарчили парите. За сега не виждам защо да задължавам следващото поколение. Ако се стегнеме, спокойно месец и половина-два ще удържим. През това време света работи. Всички пазари са спрели, виждате. Всичко е спряло. И чака да види как, на къде и как ще стане. Изведнъж се изявиха днеска, вчера гледам такива финансисти, икономисти. Взимайте дълг, взимайте това. Маху. Две са важните неща. Да запазиме живота на възрастните хора и да оставиме тази тъничка артерия, по която тече кръвта, смисъл хората, които отият, да отидат на работа, до аптеката, до хранителния магазин, за да могат и хората да отидат, те, които обслужват в хранителния магазин. И те са герои. Всеки, който в този момент работи, е герой, защото благодарение на неговия труд икономиката съществува. И вие виждате, БМВ, какви заводи спряха, не работят. Ми ние правим части за тях. 200 000 души работят в този клъстер автомобиля. И ние трябва да запазиме тази тъничка нишка. Можем да я запазиме само с единство и с внимание. И затова действаме по този начин. Днеска след обед водещи икономисти. Просто ни им казваме имената. Бяха с Дончев, Караниколов, Горанов, с Деница. Всички тези мерки и те ги гледат. Ще чуваме сега и други мнения. Но айде кажете, кой икономист, ако не го поканим, няма да излезе да каже, другите са по-слаби от мен. Затова папираме се на едни хора, работиме с тях и чуваме всяко едно мнение на бранша, какъвто и да е той. Затова казваме 60 от нас, 40 от тях. Защото до сега всички са плащали 10% данък. Не 50 или 60%, както в Германия и в други държави. А 10% плосък данък. Други? Плащането на кои данъци се отменя до 30 юни? Също така тези 4,5 милиарда лева за бизнеса по какъв начин ще могат да се използват? Тоест по какъв начин точно ще достигат? Може ли за момент само да го дръпнеш, аз поне не чух, ако някой от колегите чу да го отговори. Плащането на данъците до 30 юни, кои данъци се отлагат? Плащането на кои данъци се отлагат? Горанов. И тези 4,5 милиарда лева как ще достигнат до бизнеса? Нали, казахме как ще достигнат. До сега го обяснявах. 60 на 40 схемата как ще достигнат. Ако имате вие 10 работници, вие плащате 40% от заплатата, 60% плащаме ние. Как ще достигнат? Така. Ако искате кредит, отивате в ББР, взимате, ние гарантираме. Но Горанов да обясни финансово.
Аз предполагам, че вашия въпрос беше зададен само за да се чуе още един път отговора. Ако говорим за програмата, свързана с запазване на заетост, тя няколко пъти се разказва и може би е нужно още един път да я споменем. Правителството предстои в следващите дни, ако не още утре, да одобри програмата, която беше закрепена на ниво закон, в която се предвижда подпомагане на браншовете, изпаднали в нужда, на търговците, изпаднали в нужда, вследствие на ограниченията, наложени от епидемията, да могат да получават помощ 60% от възнагражденията за тези служители, които те запазят правоотношенията. По отношение на другите мерки, които споменахме, тук имаме две големи мерки през Българската банка за развитие. Едната е портфейлните гаранции, които ще дадат възможност да бъдат гарантирани около 2 милиарда портфейл, който, разбира се, може да се увеличи и ако е необходимо допълнителна капитализация на ББР, ние няма да спрем до тук. И тези 200 милиона, които не знам дали спомена премиера, които са свързани с отпускането на негарантирани, необезпечени кредити на физически лица, които са в неплатен отпуск. Т.е. в хипотезата, в която работодателя временно е прекратил дейността си и работника се е наложил да излезе в неплатен отпуск. Там това, което се предвижда, е чрез търговските банки, през Българската банка за развитие, да се даде възможност на всеки един такъв засегнат временно от кризата да получи кредит за всеки месец от до 1500. Разбира се, не ги задължаваме хората да взимат този кредит. Но това е възможност в ситуация, в която сте в неплатен отпуск, но сте запазили заетостта си, да получите текущо финансиране. Гаранцията за нас е, че вие продължавате да работите при вашия работодател, макар и да сте в неплатен отпуск и живот и здраве след няколко месеца, когато докторите са обещали кризата да е зад нас, поне в този вид, вие да можете да си стъпите на крака. Но сме опитали с мерките, които днес презентираме, да покрием всички ситуации от живота, в които може един човек като физическо лице да попадне в следващите месец-два. Защо не и следващите няколко месеца. Та на въпроса как могат хората да достъпят до този ресурс през търговските банки с гаранциите на ББР, а по отношение на физическите лица за тези, които са в неплатен отпуск, отново през търговските банки, отново с гаранция на ББР. Още в следващия ден правителството ще увеличи капитала на банката за развитие. Има изготвена програма от страна на ББР. Ние ще укрепим и управленски капацитет с добавяне на допълнителен административен капацитет в банката, в това число и на ръководно ниво, така че да сме сигурни, че те ще изпълняват програмата така, както е заявена политическата воля. Владимир Христовски, БГНС. А хората, които остават без работа и тези, които са безработни, за тях мисли ли се как да бъдат подкрепени? Държавата не е създала социалната си система по повод на кризата. Имаме една доста модерна социална система, която разглежда всички възможни хипотези. Тези граждани, които до вчера са работили и имат осигурителен доход и осигурителен принос към системата, но работодателят ги освободил, попадат веднага в обхвата на риска безработица, който е покрит социално осигурен риск. И то не за месец или два. Тези български граждани, които са социално слаби, продължават да се ползват от системата на социална закрила, която не съществува при и по повод на кризата. Тези български граждани, които заедно с работодателите си се опитат да запазят първоотношенията си в следващите няколко месеца, но по повод на кризата изпитват затруднения, техният работодател ще получи помощ от държавата, за да ги запази и да получат 100% възнаграждение. Тези български граждани, които са маргинали и не попадат в нито една от описаните хипотези, те са социално изолирани и едва ли можем много да направим за тях. Те по-скоро спазват препоръките на медицинския щаб.
По отношение на възрастните хора, мисля, че вече обявихме, но още веднъж да кажем, 20 милиона лева ще бъде увеличен бюджета на патронажна грижа, като ще бъдат включени общо още 12 000 потребители, така че около 25 000 възрастни и хора с увреждания ще имат достъп до интегрирани услуги. Това означава не само да получават храна и медикаменти, но включително и услуги, от които те имат нужда. Като същевременно сме в готовност да раздадем и до 1500 тона пакети и хранителни продукти за всички нуждаещи се. Други въпроси? Благодаря, господин Борисов, Бановска, К2. Имате ли вече, господин министър-председател, разчет колко е загубила икономиката на България? Колко е загубила икономиката на България, откакто влезе епидемията коронавирус? Вие сам говорите за спиране на предприятия, които ние снабдяваме навън с части и така нататък. Това ще го видим сега на края на месеца, като почнем да плащаме. Тогава ще го видим. И като видим колко износа, тогава ще разберем колко сме загубили. Аз съм сигурен, че са огромни числата и затова 4 милиарда и половина интервенираме, за да успеем, както докторите искат. И пак да го повторя. Целта на всички тези мерки, тази социална изолация, пика да дойде колкото е възможно по-бавно. Виждате, да не казвам да се обидат колегите, че всички сме много чувствителни политически, но представете си парзалката ледената да е морга. А представете си тези, които се опитват да ни критикуват. Колко много е направено. Аз не искам и да ни хвалят, ама поне оставайте ни да се блъскаме. Така че, колко ще дойде сметката и дали тези 4,5 милиарда, аз мисля, че изобщо няма да са достатъчно. Но те всеки месец, всяка седмица и много ще важи правилото за лекарство. Излезе ли лекарство? Да, сега ресторантите, кафетата, тези, които се претрансформираха да работят, нали, за домашни нужди, да пращат храна, образно казано, оцеляват по някакъв начин, но тогава има ли лекарство, ще видите. Тогава няма да може да си намерите места пак по заведенията. Само преди 2 седмици беше така. Тогава ще има бум. Благодаря. Само да попитам още нещо. Ще се обърнете ли към медиите да спрат да ти тиражират? Не, да спрат да тиражират. Няма да те слушам. Кой е прецакал постовете? Ивомира Пекливанова от Нова телевизия. Извиняваме се, че пак ви питаме, но не ни стана ясно за кои точно данъци става дума това отлагане на плащането до 30 юни. Кое не разбрахте? За кои точно данъци става дума? Госпожо журналист, от 10 дни повтаряме. От 10 дни. И вашия професионален интерес би следвало да е уловил, че с законодателно решение на парламента отложихме декларирането и заплащането на корпоративен данък. Дадохме възможност с извънредния закон да се правят авансови вноски по закона за корпоративно подоходно облагане в размер, в който бизнеса прецени, с възможност до нула. Тоест, отлагането е плащането на корпоративни данъци. Бързам да изпреваря вашия въпрос, защо не отлагате ДДС? Ми то ДДС-то не е данък на бизнес. Няма да ме разберете какво ще кажа, но ДДС-то е крайен прехвърляем косвен данък. Той се плаща от обикновените граждани, когато си купят сирене. То не се плаща от Калфланд. В този смисъл всеки бизнес, който претендира да не плаща ДДС или да отлага плащането на ДДС, претендира да се кредитира от пенсиите на българските пенсионери. По същия начин стои въпроса и с осигурителните вноски за вече положен труд. По същия начин стои въпроса и за данъците на физическите лица, които са получили като доход в своя джоб. Освен това, ние преди седмица или вече колко те се сливат съботите и неделите, отложихме. Това също са мерки, които вече работят. Са 6 месеца документите за самоличност издаване. Скъпо струващите лекарства 1 година. Телковете са така да стоят, докато мине кризата. Моля?
талони на автомобили, газовите уредби. Аз просто считам, че това, което веднъж съм ви го казал, вие го запомняте и го изреждате в мерките. Не е нужно всеки ден да сядаме да преповтаряме едно и също нещо. Моля ва. Иначе аз почвам да го разбирам, професор Мутафчийски и Кантраджиев почват да гледат зло. Нали, нека да се уважаваме, питаме веднъж, отговаряме, то вече стои и се изпълнява. Благодаря. Нали, по един въпрос, беше по два, по три. Още един, ако може само. Да. Но не на който сме отговаряли, просто с уважение към вас се отнасям. Не на който сме отговаряли. Добре, аз поне има не чух решение отговора на парламент този въпрос. Аз поне не чух отговора на този въпрос, който ще ви питам. Ще има ли такси за хората от страна на търговските банки, за да не стане така, че за разглеждане на документи да им се взима такса 50 лева? Какво да има? Аз имам ежедневни контакти с търговските банки. Много сме далеч от хипотезата, в която ще се наложи да се събират каквито и да било такси за преразглеждане, тъй като всички мерки, които се взимат и от страна на Централната банка и това, което правим през гаранционните схеми с Българската банка за развитие и схемите, които Европейския банков орган предлага като разхлабване на режимите по отношение на банковата регулация или по-скоро по гъвкаво третиране на банковите регулации, не предполагат в следващия месец такъв тип предоговаряне, за което вие вероятно задавате въпрос. Иначе със сигурност обичайната банкова дейност, която е свързана с трансфериране на средства, тя също струва нещо, тъй като разходите за един са приход за друг. Поддържането на офиси и банкови служители предполага плащането на възнаграждение. В този смисъл това е нормална търговска дейност. Няма да се налага масово предоговаряне и в този смисъл няма да се налага масово плащане на таксата, за която вероятно вие визирате. Добре, благодаря ви. Аз отново по темата за кредитите. Дали се обмисля някаква отсрочка за кредитите, тъй като това доста притеснява хората, които са с намалени доходи, които са без работа, в неплатен отпуск. Дали, както Сърбия направиха, които въведоха 90-дневен мораториум за отлагане на плащане на кредитите. Дали тук се обмисля такова нещо? Всичките отговори, които получихте, съдържат и този въпрос, но ще го кажа така. През гаранциите, които Българската банка за развитие издава, през допълнителната гъвкавост и допълнителните решения, които БНБ взе по отношение на капитализацията на търговските банки с неразпределение на печалба, с намаляването на антицикличния буфер, с промяната на правилата по отношение на Европейския банков орган, дават възможност банките да проявят достатъчна гъвкавост по отношение на своите клиенти. 90 дни е срока по регламент 575 за макропруденциалните изисквания по отношение на надзора на търговските банки. Това е европейски регламент. Ние и без да въвеждаме подобна регулация, търговските банки имат право на преценка по отношение на подобен срок. Това, което бих призовал никой анархично да не си изпълнява задълженията при и по повод на кризата, защото има различна степен на засегнатост на отделните сектори. Има сектори, които ще получат сравнителни предимства в момента на кризата. Има сектори, които наистина ще трябва да проявят малко търпение. Очудвам се всъщност и тук трябва да се опитаме да успокоим както гражданите, така и бизнеса. На всеки ще бъде обърнато внимание, но моля ви се, от една седмица сме в тази криза. Представете си, че в момента бяха коледните празници и между 21 декември и 5 януари никой не работи. Дайте да не изтерясваме за 3 дни. Ако се наложи, ще предприемем всички необходими мерки. Но все пак говорим за първата седмица от една криза, която ще продължи, дай Боже, 7-8 седмици. И нека всеки бизнесмен да си направи добре сметката, дали с лека ръка се отказва от заетост и от своите работници и служители, защото ако аз съм един работник, който до вчера е търсен с лупа и набързо ме изритат,
не съобразявайки се с възможности, които държавата предоставя, аз на следващия ден никога няма да се върна при същия работодател. При положение, че до вчера искаха да внасят от всякакви екзотични дестинации всякакви работници, едва ли не да ги заселваме на сила и да им правим къщи. Аз се надявам скоро да има терминал София. Какво се получи на практика? От цял свят българите се прибират в България за най-сигурно. От Англия, от Германия, всички се прибират в България, че най-сигурно. Прави ли впечатление? Никой не иска да стои там. Всички се прибират в България. И това говорим за стотици хиляди, които се прибраха. И аз им се радвам, защото по същия начин, както разсъждава Горанов, в един момент ще кажат, да, ние ходехме да създаваме чуж брутен вътрешен продукт, като мине кризата, се запретнеме като нация, ще работиме и ще излезем от кризата. Защото говориме за, за плащане на сметки, за пенсиите си върват. Добавки даваме. 50 милиона. За работниците гарантираме заплатата, която са взимали. Да, сега някои тарикати, където са плащали, са си крили осигуровките и не са си плащали на другите български граждани, както всички останали. Да, може да има някъде се окаже, че майстор готвач ще води на 200 лева заплата. Примерно. А реално е получавал по 5-6 хиляди лева. Защото толкова получава. И нагоре. Нали, чух за призиви, нали, за... Има сектори, включително и в медиите, където заплатите са, особено ръководния състав, в, нали, в едно време ги писах аз на тях, 40, 50, 30 хиляди лева, по 10, 15 хиляди лева. Съм чувал. Може да не е така. Си реч, в пъти повече от на министрите и на премиера. И малко ще редуцираме, за да си запазиме най-скъпото. Работниците. Повтарям, възрастните хора, цената на всичко да им спасиме живота. Да осигуриме работата, за да може да съществува държавата. И третото, да се мобилизираме след това заедно. 4 милиарда и половина за сега. Ако трябва, още ще дадем още. Но тук действително и самата практика ще ни подскаже къде да интервираме повече или по-малко. Слушам ви и вас, че хората не могат да си карат новините. Господин премиер. А и щаба трябва да говори, да, знам. Господин премиер, посветил нас Българска национална телевизия. Днес излезе статистика на Българската търговско-промишлена палата за 12% фирми, които са спрели да работят. Имате ли вече информация в кои сектори са, освен за вече станалите ясно туризъм и хотелиери? Дали този кризата вече се разраства? И мислите ли за допълнителни мерки към този тип браншове, ако имате вече информация? Естествено. Значи, пак искам да разберете. Към всички искаме да се отнесеме по възможно най-добрия начин. Но това са обществените пари на всички хора. И само за една седмица питам. И пак ви връщам на кувертите. За Коледа и за Нова година. Какви куверти се платиха? От хиляди бяха препълнени. Ресторанти, хотели, препълнени. За една седмица ли обедняха? Да, риск има пред летния туризъм. И затова трябва да мислиме, но пак следващия месец вече го говорих. Апела ми е към всички собственици, частници, бизнесмени, 60% от нас, 40% от вас да запазиме работниците. Месец, два, дори да и държавата обеднява и те ще обеднеят. Но после тези работници ще ни дадат възхода. И ще ви дадат големите печалби, които взимахте и досега. А плащахте нисък данък. Затова сме го и правили, затова и брутния продукт се дригаше нагоре. Най-добро намерени сме. Нали, най-елементарни професии, които в момента дори не можем да се сетиме, утре ще кажат за нас. Да, към всеки един ще се обърнеме. Затова слагаме тези пари там, просто за да има спокойствие. И всички други държави така направиха. Президентът Макрон каза,
45 милиарда няма да остава една фирма. Но как? Не е казал още. Всички заявяват готовност, но как и по какъв начин все още не. Затова ние много гъвкаво, непрекъснато следиме къде какво се прави. И всичко най-добро ще го приложим. За радост и вие, медиите, между другото, не мога да не ви кажа едно голямо благодаря, защото вършите огромна работа. Действително, и с това, което изписвате, и с жестомимичния превод, и с това, което давате в чужбина, че се случва, помагате изключително много за свършената работа. Нали? Тъй като благодарим и на полицаи, и на доктори, и на лекари, и лаборанти, и сестри, шивачки, такачки, които в момента работят. И днеска 300 облекла трябва да сме раздали. Раздадохте ли? 300 за многократно ползване. Сиреч, вече индустрията в тила помага на фронта. Сработи. Лепило от Германия по зелен коридор докарваме, за да спестиме 2 седмици в тъкането. Където намерим от тези медикаменти по кутийки, болниците заявяват. Още някой искаше да пита? За да не питам повече, моля ви, само кажете, ще има ли икономически съвет или не? Съвет не. Защото, благодаря. Ето, днеска го нарекохме съвет, той, професор Костов, изцяло, сигурно ме гледа, изцяло той си подбра състава. Изцяло той, аз го подписах, за да имаме такъв съвет, който да ни помага, защото на първо место е здраве. Ползваме икономисти, след това ние имаме орган. Съвета за тристранно сътрудничество. Ние не можем да работиме без да питаме и синдикатите, да ги включиме. Съответно организациите, които са на отделния капитал, малки, средни, големи. Ежедневно с тях ще се работи и фирма по фирма, човек по човек. Някои си ги представят, минава на края на седмицата финансовия министър и на всеки дава някакви пари. Ама има система, по която държавата ще разпределя и съответно тя ще е най-прозрачна и публична. Кажи, Беновска, още веднъж, за да не ме гледаш така сърдито. Гледам тъжно на себеща през маската. Благодаря много. Исках да попитам това, което казах в началото. Ще се обърнете ли към медиите, след като ни благодарихте, да не се тиражират геройствата на някои, които са преминали през КПП-тата, защото трябва да уважаваме полицаите? И втори въпрос. Малкия и средния бизнес с какви обезпечения, ординерните ли обезпечения, ще взима кредити от търговските банки под крилото на ББР? Естествено, че има ред на работа в банката. Ние гарантираме, че ако банката или след това не се върне кредита, ще сме гарант. Това значи гарант. Но съответно, като отидеш в банката, не мога да кажеш, имаме и до 1500 лева мярка. Но ако имаш бизнес, важи същото правило да покажеш какво ще правиш. Иначе в един момент, 90 и коя година беше, когато изгърмяха след това банките. Изведнъж тези милиарди спестявания ще изчезнат. Затова банковата система трябва да държиме свежа и здрава. Имаме прекрасен закон и аз имам доверие, че всички тези въпроси никой няма да си убие клиента. Ами след 3 месеца, сега като го убиеш, кой ще ти върне кредит? Така че поне част от банкерите познавам и Андронов и другите, които са там доста от годините. Мисля, че те са добри банкери и колкото една банка сега е по-гъвкава, по-мила, по-добра, по-разбираща клиента си, аз съм убеден, че не само няма да си загубят клиентите, а и нови ще дойдат. Така че това е една конкурентна среда. А иначе за медиите само благодаря и не се изказва. Хубаво е, че парламента не прие този закон, защото думичката, ясно бях съгласен, но защото не разбира. Невярна, какво значи невярна? А,
Оставам на съвестта на всеки, който тиражира лъжи. Че Борисов спрял хинина или еди какво си. Просто чудовищни неща. Даже не е приятно. Ние се раздаваме действително риска, който поемаме днес, всеки ден, е не по-малко от на тези, които са на първата линия. Защото те ходят от болниците, се връщат по 10 пъти днеска с мен. Си рече, риска нашия е голям, но приели сме го и трябва да измъкнем държавата от кризата за всеки един човек. Грижа. Така че живота ще ни покаже утре, като минат двама-трима в банките, има проблем, се намесиме тогава. Най-лесно е, понеже ме питахте, 90 дни, издаваме декрети. Нали видя Виктор Орбан какво направи? Той направо с декрети работи. Ние сме демократи. Не казвам, че той не е, защото ми е приятел. Утре идват неговия външен министър. За да мислиме как в последствие те, които не сме в еврозоната, защото Америка си има държавен резерв, знаете, да не го коментирам. Еврозоната си има Европейска централна банка. Тя извади вече 785 милиарда. Но ние нямаме достъп до този ресурс, които до сега говорихме. Не искаме да носиме рисковете на еврозоната. Нали? Много такива изказвания чухте. Еми сега те големите си дават трилиона, 1000 милиарда да се спасяват техните икономики и казват ми, вие нали не искахте, бе, хора? Вие до вчера не искахте. Питахме ви. Вашите професори по финанси в парламента казаха, че това е груба грешка, ще дигне цените, ще направи и какво си. Помните ли? И ние, как да обясняваш на един професор се нарича? Как да му обясниш? Обаче живота ни го обясни сега на такъв хубав обем, че ще хората си направят извода кой къв е. Оставам щаба, защото ще забравят за какво са дошли. Разбира се, докато седнат колегите, в утрешните, следващите дни по телевизия, радиа, участие, колегите ще отговарят на въпроси, ще разясняваме. Заедно ще намериме най-доброто. Но повтарям, един ден не сме закъснели и с мерките. Един ден. Защото днес влезе закона. Аз имам министри с повдигнати обвинения, имам някои в ареста и ние действаме по закон. Другите могат да си изтърчават от студиото и викат закъснели мерки. А кой е взел друг мерка? Една мерка ми кажете в друга държава. Изключавам държавите, които са в избори. И там е много лесно да си купиш или предстоящи избори. С държавни пари. Професоре, заповядайте. Я по-добре от твоето место. Не сядай на моето, че с този рейтинг... С този рейтинг ставаш рисков.